Да, господин Тимчев, кажете ми, има ли проблем сега и какъв е? Твърдят, че няма отстояние от сградата, било е в детската площадка. Ето виждате, това е проекта за парка. Виждате, че това е имота, 27-ми, за обществено обслужване. И това надолу е вече парка. Ето тук е детската площадка. Значи имаме два имота. Единият имот е за парк, имот номер 2, другия е за обществено обслужване. Така че това е съвсем отделен имот. Площадката, парка с всички тия пейки, играчки, пясъчници, място за игрище. Било ли е предвидено, извинявайте, тук да се строи още нещо част от парка? Ето ви, това е извадка от регулационния план, който е от... Извинете, когато се изграждаше, с Европроект детската градина, защо ви нямаше? А сега се появявате. Стига кощунство, стига наглост. Само може ли да го питаме ние? После ви оставяме. Да. Може ли да го питаме? Той стига наглост, тя безумие. Само да каже, може ли... Отстоянията спазени. Значи, ако се води нормален разговор, се води. Ако не, прекъсваме и си отиваме. По-хубаво, вие сте свикнали така. Аз съм дошъл не да спора, само да кажа, а да кажа законовото състояние на нещата. Да, изслушаме после. Кажете ми сега, трябваше ли там да има друга тая площадка да се разшири, нещо друго да свършат? Не трябва да се разшири. Има проект. Показах ви проекта. Това е извадка от проекта. Има имот, който е за обществено обслужване, извън него е имота, който е за парк. Отстоянията спазени ли са? Спазени са. Може ли да дойдете пред където ще бъде? Сградата трябва да е на 3 метра от границата на имота и е на 3 метра. А от блока колко трябва? А защо не представите какъв ще е точно обекта? Обекта на колко? От блока. 3 метра. От блока колко трябва да е разстоянието? Колко етажа трябва да е сградата? И каква е точно визията? На това ниво имаме магазин. Над тях има офис. Това е обекта. Отдолу, под това ниво, нивото на улица Славянска, има ресторант. Славянска, това е Преслав. Боже Господи, той не се е запознал. Айде бе, обърка се. Както всичко стази да за памет става. Само да разберем. Това са лъжи. Има нормален разговор, друга разговор. Не си отива. Само кажете колко е. Ами довиждане. Под магазина има заведение за 50 места. Така че към тези сгради обектът стои на 20 метра от жилищните сгради. Елате да видите, че няма